Лацио срещу Специя. Прехвърляме се по италянските терени и отиваме на Олимпико, където а, Орлите ще приемат а, Специя. А, много ми се иска а, така, да видя това отражение, което ще ви кажа като мой избор за, за Локи по време на матча. Едно-едно, първо по време, края резултат. Просто защото според мен Лацио е доста по-силни отбор. Плюс това отборът така, играе сравнително добре, държи се в челото, макар и да допуска грешки. Но специал удобен противник, макар и да записа една победа в последния кръг преди паузата, също съм доря. Едно-едно първо по време-края резултат за коефициент на 2.